Здравейте! Тема в Риото днес е SX Mini MX Cross. Поредния от серията на X-и, SX Mini, MX-а е мод, който е с една батерия 18650, задния капак не съм го сложил, и с един такъв оварен дизайн, как да го кажа. Корпус цинкова сплав и стомана в тази си част. Конектора съответно здрав, стабилен и добре хванат. Реализиран е с чипа SX480G BT. BT означава Bluetooth. Какви възможности? Има дисплей IPS TFT с висока резолюция, вграден Bluetooth, 75 W от една батерия 18650 и зареждане с 5 V 1 ампер. С Bluetooth може да работите с приложението SXIQ. Това е софтуера, който го управлява, наричан е за Android и за iOS. В температурен контрол съпротивлението, с което работи, изходното е от 0,05 Ом до 0,3, във варивата е от 0,05 до 3 Ом. Изходното напрежение е очудващо голямо, от 0,7 до 9,5 В. Много хубаво. Така, това са горе-долу техническите параметри на това, което ще ви кажа, но не правя ревю на мода в буквалния смисъл на думата. Това е ремонт. Значи, мода идва с дефект. Ето сваряме една батерия. Дефекта се изразява в средното нещо. Сега заработва, но когато се стартира, тук нищо не светва. Мълчанието на агнетата. Мълчи, иначе реагира при подаване на напрежението. Ето пак махам батерията и пак я сарам. Излиза SX Mini. Скрива се надписа и до там. Никаква реакция от бутоните няма. Така, да го отворим и да видим как може да бъде ремонтиран. Thank you.
Така, видяхте разглобяването и вътрешната му структура. За какво става въпрос тук? Мода е бил намокрен много здраво, след което е бил третиран с разни други химикали отгоре, с цел да се оправи. Ефектът е ужасен. Наложи се, освен почистването с спирт, това нещо да се сложи във вана, във ваничка с ултразвук, и тая ваничка, във ваничка с изопропилов алкохол, извинявайте, и тая цялата малка вана в голямата вана с ултразвука. 20 минути на 150 вата това нещо беше изпържено, за да може да се махне това, с което са го пръскали. И след това отрежаваше на топло и в изсушител за още няколко делнощия. Просто такава мъка от хората, които обичат да се ремонтират модовете, че не може и да бъде. Така, ефектът в края на краищата какъв е? Тестове на батерията. С колко зарежда? Това е не USB-C, micro USB. Според спецификацията, модът зарежда с 1 ампер. Батерията е наполовина разредена, успява да качи 0,8 ампера. И модът изгря с цялата си пререст. Сега да го натварим, да видим с едно изкуствено съпротивление, да видим дали наистина сме свършили работата. Съпротивлението е 0,107 Ома. И съпротивлението загрява. Така, работата сме си я свършили. Мода работи. За всички любители на домашните ремонти, не се занимавайте с неща, които не разбирате или не разбирате напълно ясно. Това беше от мен, от Smoking Maniac, за ремонта на мода SX Mini, MX Class. От мен, до скоро виждане!